Не ни пука, човек. И фенер сме и пуснали. Тя е малка. Кой е готина? Много е готина. Ама мънинка още и тя зато не разбира и ни пука. Ще не се решила тъпанарите да изритат. Ако би слязал мечка, по-щях да Оля не, щеш да е някакъв... Муцунка. Веднага видя пакета от пакета. Гладничка. Бързо на кешка се приберем. Нали с нея? Така с гълко, я виж какво ти нося.